На тази композиция ще видите уникално красивият, супер гланциран испански гранитогрес Маркина. Размерите му са 60 на 120 см с завладяваща текстура на класически камък с черни и медено-кафяви и бели цветове. Те могат да бъдат стилен акцент във вашата баня. На фона на тази прекрасна стена сме аранжирали модерен водоустойчив шкаф за баня с чекмеже в бял гланц и плод, имитиращ дърво. Мивката е порцеланова с форма наподобяваща кристал, която създава неповторима луксозна атмосфера във всяка баня. На стената над мивката може да бъде монтиран смесител за граждани, който ще допълни елегантния дизайн на мивката. Горният шкаф също е водоустойчив с 2 вратички и огледала, като има и вградено LED осветление. Създайте своята уникална баня с нашите луксозни гранитогреси и мебели само от hikovi.bg.